Така, войната между Иран и Америка продължава със същата сила. Взаимно удрят с бомбите и едните, и другите. Така, новините, че новия лидер Муштаба Хамени даде първото си интервю и го каза, че Армудския пролив, който си е затворил, няма да го отвори, докато не свърши войната. Защото американците предупреждават, плашат ги, казват, ако не отвориш Армудския пролив, ще има повече бомби, ще има туй, нали, да го оплашат Иран, обаче човека въобще не се плаши. Както се казва, продължава войната и то с по-голяма сила. Това е първото нещо, което той каза. Второто нещо, иска компенсация заради войната, защото има големи разрушения в Иран. С милиарди, нали, убити кимата е, че иска компенсация от щатите. Това е второто нещо. И третото нещо да ви кажа, хора, значи този даденият човек, Муштаба Хамени, нали, който стана в момента тяхния лидер, първите дни, когато удариха американците, човека загубил баща си, майка си, жена си и сестра си. Как мислите този човек какво ще прави и какво ще направи? Докато не постигне целта, докато не срини Израел тотално, човека няма да се успокои. И според мен правилно ще го направи, макар че час по-скоро аз лично желая да се свърши войната, да се спре всичко това нещо, защото всеки ден умират много хора. Благодаря. Ако бях полезен, лайкови и репост направете. Благодаря ви. Да го чуят повече хора.